Yeah.
линията и влака спира. И той спре. Влака спре пред него.
И той застана там отстрани и аз като видях, че влака спре и аз пресекнах, като да мина от другата страна. И той човек взема един камък, и като го падли по мен, камъка мина по край главата ми. И аз обърнах се към него, той се хили такъв и вика, имаш ли акъл? Само това, имаш ли акъл? Ако около мен е също камък, дали дявола, вземи иди и върни му камък. Но тръгнах си, ай да си търся хляб. И така завършва съдя. А с нощи ми звъни на скайпа радио от Гърция. И казвам, брат Петре, искам да ти кажа нещо. Ама първо ми написал, ама не обади, сега съм се обаждал. Тук имаше конференция на пастирите. И на конференцията стана една жена и каза, Исус ще дойде на тая и тая дата. И никой не се обади. Абе, какви са тия пастири? И всички са вика с страшно големи такива, нали, амбиции, че са велики пастири. И тя говори глупости, вика там, че Исус ще дойде на тая и тая дата и мълчат на конференцията. И мълчат. Но, вика, имаш за тебе едно откровение. Къде е тръгнал тия? Но за тебе едно откровение. Искам да ти го кажа, предупредил Тамона. Това ми се казва, това казва. Всички, които говорят против Петър Велев, ще пострадат. Това ми казва, това ви казва. А аз съмнявам, че някой въпаля с камъка да ми отдам. Значи, какво прави? Писат ти, той камък твой. Той камък за... Хули. И аз се моля, като ми каза тая работа с нощи, се моля и казвам, Господи, аз не искам никой да постара да заради мен. Как заради мен, аз какво ще спечелам, ако някои хора страдат заради мен? Ако Панчо страда и нещо става с него заради мен, че е казала радомата. Какво? Мен не ме боли. Мен не ме боли. И седнах и се замислих. Замислих се какво са говорили срещу мен. Нали, от както от два чукиро си спомня. Първото беше, че съм болшевишки агент. Второто, че съм комунистическо куче. След това съм англо-американски агент. След това, Стоян Владимиров каза, аз съм абсолютно сигурен, че ти служиш на чуждо разузнаване. Значи агент на чуждо разузнаване. И към служа. Извън земя. Ами викам, то не е от тая планета. Глупост. После казаха, понеже ходих в Сърбия, Бог нарежда, али аз не съм ги търсил тия хора. Като бех в Одеса, седнахме на една маса с един човек, който е бил адвокат на Сталин. И той беше председател на Търговската палата на Съветския съюз. И си говорихме и той ми говореше за Сталин. Ама аз не съм го търсил този човек. Отивам в Сърбия, и там Авала има един хълм, беха направили сърбите някакъв банкет за Бога. И до мене седи адъютанта на Тито. Така се е наредил, ама Господ ни е наредил. Чул съм, той го казва. Сърбски шпиони, ти, Георги Петров искаше да прави федерация с Сърбия. Ти ли сега ще правиш тази федерация? Това съм чул, това ви говоря. Нали? Стана ли това, разбърчитосъка ли, направиха ли, направиха ли, да. Но Господ е правил да се срещна с тия хора. Аз не съм ги търсил. Аз не съм отишъл там да търся адъютантите на Тито и на Сталин. Отишъл съм да поправям електрокари. Но се срещам с тия хора. Господ го допуска. Господ го допуска. И сега всичките тия след това да ви кажа, нали, какви други приказки са говорили против мен. Почнаха на Бачо Киро тогава. Съжалявам, боли ме за тия хора, че отидах. Ние почнахме да събираме първо Евангелие. Започнаха да стават и церели. Маса хора напълниха църква. Нали? Имахме една тетрадка, записвали 100 души, когато станаха 100 тетрадките и чета. Къде отиде една? И тогава двете мили сестри, на Бачо Киро и на Зърчето, по време на женските събрания,
са казали и двете, Игнат, той го познава, брат Христо, казва, на едното бил и на другото събрал. Говорят срещу тебе, ама такава образа, не ходете в Първа Евангелска, там са мошеници, то Петъра е мошеник, шарлатани, говори глупости, нищо, даже едната е казала, той е маняк, той се е манячил, мисли, че има някаква дарба. И аз казвам на брат Иван, да си бърмори кой какво иска, мен боли ли ме нещо, заболели ли ме, не ме боли. Обаче сънувам сън. До окръжна болница от небето слизат двама облечени бели дрехи. Но интересно, облечени бели дрехи с калашници вътре. И казва, ела с нас, викате, освободителя на духовните роби. И ме завежда при освободителя на духовните роби и той ми казва. И от двете, които говорят против тебе, си мошеник, шарлатан, ще бъдат наказани. Ама аз казвам, аз си прощавам, моля ти се не ги наказвай. Ти им прощаваш, но аз не бъдам. Ама те не знаят какво говорят, те не са знали какво говорят. Напротив, те знаят какво говорят и знаят какво правят. Двете сестри се разболяха от рак. Разболяха се от рак. Ние се молихме, викахме и те си отидаха. И те си отидаха. Защо? Какво спечелих аз от това, че тия две жени си отидаха? Нещо спечелих материално, духовно, издигнах ли се, станах нега велик евангелизатор. Не. Обаче, какво са направили? Който нарече брат си безумен, без причина, виновен за геноцид. Вие разбирате ли, че това, това слово действа? То действа. Който нарече Панчо безумен и Панталей, или него, или некой безумен, без причина, виновен за геноцид. И не искам сега това, и си мисля, сега Ради ми изказва точно. Ма какво Ради, какво ще спечела, че не хора ще поставя? Ма какво аз спечела от тая? Вика, не знам. Не знам, това казвам. А това, че ще хвърлят камъни, нека си хвърлят камъни. Те важно, че камъка не ме удари, нали мина по край главата и си замина. Но мисълта ми е друго. Нещо ще става с тази планета. Пусти. Да. А то е писано. Една част от нея. Една част. Една трета, нали, този ден чета и колко пъти съм учел. Една трета в дърветата на планетата ще бъдат унищожени. И вижте какво става по себе. Това е това времето сега. И ние трябва да се молим и да се пазим, да не се намразим, защото Исус казва, а мнозина ще се предат и мнозина ще се намразят. Това ви моля, като чуете сега, той е шпионин, той е предател, той е такъв. Моля ви се, не се пащите на въдицата, защото по интернет ги чета и ни срещу други. Обвиняват се, той пастир, плюе това, он е, плюе другия. Не се обвинявайте, какви ще да са. Тия, които са ме предавали, нещо направиха ли? Нищо. Тия, които са писали дороти срещу мене, какво става? Нищо. Петър Христов, и аз си му обичам, беше хубаво, ако се видиме, даже ще го покана тук един ден да дойда в проповедба. Оплашил се, оплашил се и са му казали да ме да скопти там и да ме предава. И за това. Виж кой е тук? Кой? Виж кой е тук? Господин Пагоянов. Да. Ами, нали аз в събота го казах това. Аз какво ще спечела, аз не знам дали е родца от един край. Родили сте се? От едно село даже. А от едно село? От едно село той ми, колко пъти ми вика там, нали, да плашваме, кой ти е дал право на тебе да ми родстваш, ти нали си младинка и така. Бог, аз ти дам един Бог. С Иван Желев ли? Не, с Румен Николов. А, Румен Николов. Той беше тогава майор от второ управление, което се лъжи, тето се занимава с религия. Няколко пъти ме заплаща. Нали, ще те прата 7 години за спора,
така стана, че като дойде демокрацията, той отиде 5 години за това. От този филм имаше две страници в стандартище. Ама аз не се радвам, че отишъл за това. Аз няма да се радвам, че той си иде в ада, ако хули Бог. Защото е българин, защото е наша народник, какъв ще да. И затова, ето тия, вижте ги. На времето още испанците са фашисти, не са като българите. България какви фашисти? Да. Ама ние си са фашисти, Пранко. Да. И комунистите се трепаха едни с други. И се помириха и сега испанците си живеят. А ние сега, той пастир е писал срещу това на пастир и сега е само с това се занимава. Това ли трябва да се занимава? Какво казва тук апостол? Какво да прави тия хора? Това да ги обичам. А аз Петър Христов да ме чуе в момента, да не се плаши от мен. Аз си го обичам, ние си бехме приятели в една компания. Нали, Панчо? Да, в една група младежка. В една група младежка. Страхуваш ли се от Петър Христов? Ти! Аз ли те е, че бил информатик? Не. А? Ма не има страшно, бе, не се бойте, бе. Господ е с нас, бе. Господ е с нас, Езекия. Амин. Петър Христов пророк. Сенахирим. Асирия. Това е... такава... Империя. Асирийска империя. Идва императора и загражда Йерусалим и казва, птичка няма да може да прехвъркне. Да ви не лъжа, Езекия. Други боговете на тия народи, спасиха ли ги? Помогнаха ли? Не. А Езекия казва на войниците, не бойте се, те са големо палчище, но Бог не гледа на плътта. Нашия Бог е по-силен от всичкото му палчище. Да. Да се помолим и там е пророк Исаия. И те викнаха към Бог, Господи, виж на техното заплащане. И през нощта дойде един ангел, 185 хиляди от асирийците ги нема, и тоя Сенахирим побегна, срещнаха го синовете му и го убиха. Той, който е във вас, е по-силен от това, който е във вас. Амин. Не се плашете, какво ще да става. Амин. Какво ще да става? Да става, ама сега горят горите. Ами горят. Сега един брат е имал видени, нещо е имал видени и той е и Мирослав. Нали? Говорихме с жена му. С жена му говорихте, нали? Да, говорихме с жена му. Вика, имал е някакво видение, че избухват бомби, горят такива пламъци и той вика нещо и сънувал сигурно. Но се е надигнал да става, там са недоволни сестрите, след 2-3 дена може би ще го изпишат. По-добре, нали? Телесно. Но все още тя му казва, бе, Миро, ти не си същия човек. Абе, стегни се, бе, ба, нема, вижда, че не е рак, бе. Бе, стегни се, не бой се, бе, прави се, ето ще ходиш. А, искам да си хода. Нема да си ходиш, сега ще лежиш тук. Бият му нещо, там и му калцират раната. Помни какво Господ каза на брат Петър. Ще се калцира. Да. И сега ти калцират раната. Нема да ти режат крака, не бой се. А хората живеят, ето аз съм свидетел в Перник на тая жена, отрезали се и крака, болна от диабет. И тия пръстите я болят, ние се молихме да Господи опази другия кръг. Ама тя свети, като говори за Бога, не я интересува кръка. А Иисус казва, ако те изкушава кръка, махни го. По-добре е да влезеш в небето с един крак, ама ти си с двата крака, какво се отчаял? Какво се отчаял? И се надявам след 2 дни, викам, щом дойде веднага да ми се обади, да си поговорим, да си малко да се мобилизира, не бой се. И ще го покажа Панчо, ако може да дойдеш, да му разкажеш, че всичко това е станало. Той е бил отчаян по същия начин. Но това е работа на дявола. Да. Нали казах, да. Панчо казва, че минава през, къде беше Панчо? През долината на мрачната сянка. Ще видиш да през тази долина и ще излезеш, ще видиш, че се оправиш, кракът ти се оправи, ще видиш, не е рак и така. Ама то си има механизъм за калцификация, бе.
Самото тяло си има такъв механизъм. То си се калцира. Ема ами, то ще се, ако той първа ще... Чупи коста, какво става? Също? Той като здравее, ще остане... Откровението беше проблем. Той да не позволява да му взимат. И да. После ми се обаждат. Точно така, как си го идел. С една бормашина 10 мм, вика ми пробиха тук крака и коста. А видението беше, нали, нали съна, ако сънувах, не, няма да ви пропият. И след това виждам, ще се калцира. И сега му казват лекар, калцира се, калцира се. Ама има такъв механизъм. Обаче трябва вяра. Ама кой е повярвал, казва там цар Давид ли беше, кой е повярвал? Така. Ще прочита първо пета глава и тогава ще се помолим. Всякой, който вярва, че Исус е Христос, от Бога е роден и всякой, който люби родилия, люби и родени от Него. По това познаваме, че любим чедата Божи, като любим Бога и пазим Неговите заповеди. Защото любовта към Бога се състои в това, да пазим заповедите Му. И Неговите заповеди не са тежки. Защото всякой, който е роден от Бога, побеждава света. И тази е победата, която победи света, нашата вяра. Кой побеждава света, ако не е онзи, който вярва, че Исус е Син Божий? Този е Исус Христос, който дойде чрез вода и кръв. И чрез духа, не само чрез вода, а чрез вода и кръв. И духът е, който свидетелствува, понеже духът е истина. Защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Слово и Светия Дух. И тия тримата са едно. И три са, които свидетелстват на земята. Духът, водата и кръвта. И трите са за едно свидетелство. Ако приемаме човешкото свидетелство, Божието свидетелство е по-голямо. Защото това е свидетелството Божие, с което Бог свидетелствува за Своя Син. Който вярва в Сина Божия, има свидетелството в себе си. Който не вярва, Бога прави го лъжец, защото не е повярвал в свидетелството, с което е свидетелствал Бог за Своя Син. А свидетелството е това, че Бог ни е дарувал живот вечен и този живот е в Неговия Син. Който има Сина Божий, има този живот. Който няма Сина Божий, няма този живот. Това писах до вас, вярващите в името на Сина Божий, за да знаете, че имате живот вечен и да вярвате в името на Сина Божий. И дразновението, що имаме пред Него е това, че ако просим нещо по Неговата воля, слуша. И ако знаем, че ни слуша за каквото бихме просили, знаем и че получаваме каквото сме просили от Него. Ако някой види брата си да се грешава с грях, не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот нему. Сиреч на оногова, който се грешава не за смърт. Има грях за смърт, не за него казвам да се моли. Всяка неправда е грях, но има грях не за смърт. Знаем, че всеки роден от Бога не греши, но роденият от Бога пази себе си и лукавия го не докосва. Знаем, че ние сме от Бога и че цял живот лежи в зло, цял свят лежи в зло. Знаем също, че Син Божий дойде и ни даде светлина и разум да познаем истинна го Бога и ние пребъдваме в истинна го Бога, Неговия Син Исуса Христа. Той е истински Бог и живот вечен. Чеда, пазете себе си от идоли. Амин. Господи, благодарим ти, че ни събра на вечерна молитва пред Тебе. Ти си тук посред нас да четем това вечно Слово. Ние вярваме, че Божието Слово има дух и живот, за да се укрепяваме, за да се насърчаваме. И сега те молиме, прати Святия Дух върху нас, изпълни ни със силата си. Алилуя. Молиме ти, Душе Святи, за действието ти между нас, с много различната твоя благодат. Моля те, говори,
както на Тебе угодно, във видение, откровение, пророчества, както Ти искаш, защото е последно време и ние вярваме на Божието Слово, че последно време Ти ще говориш директно на човеците и ще предупреждаваш за всичкото това зло, което ще върхлети върху Вселената, защото и аз вярвам, че са истински и верни тези думи, които чух от небето, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И ще останат ония, които се помирят с братята си и сключат мирен договор с Небесното Царство. Ето ние сме тука, които искаме да се помирим с всички наши братя и да сключим тоя завет, тоя мир, да се помирим с Бога, за да оцелеем и да може да избегнем всичко онова, което има да върхлети върху тая планета. Да, Господи, опази нас и нашите близки, и нашите роднини, и нашите приятели, нашите съседи, а и нашите врагове, Господи. Слава да бъде името Ти. Бъди с нас през това време и ръководи това събрание и душа на истината. Амин. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Аз спомня, имаше една конференция, на която китайското правителство поиска евангелска конференция, даваха по телевизията, поиска 1000 евангелизатори от Китай, да занесат Евангелието в Китай. И тия 1000 са отишли и там, вярвам, много хора са повярвали. Ние трябва да се молим за тия наши братя и сестри. Някой писател стана дойде и каза по телевизията, че на един конгрес на писателите е имало решение всеки писател и поет да пише нещо в неговите книги, нещо против църквата, против християнството, против Исус. И те пишат, може да е едно изречение. И аз ще ви кажа, имам два или две или три книги за Васил Левски. В едната книга пише, нали, едната е партия, да, другата е на народна младеж, другата не знам коя, но в едната пише, че Левски не е вярвал в Бога. Нали, Левски е бил атеист, Левски, неговия чичо Василий насила го е замонашил, но той е първил расото и, нали, е станал революционер и така нататък. Другата книга обаче пише, че Левски винаги е бил християнин. И Левски, когато е увирал, това е свидетелство на Иван Вазов, поп Тодор го е изповядал, нали, пашата е извикал поп Тодор и той се е оплашил, свещеника, и казва, че се е оплашил, защото да не би пашата да го вика да го арестува. Но когато отива при пашата, пашата му казва, папа Сефенди, виж по вашия закон какво трябва да направите на Тогова. Той каза, трябва да го изповядам и да го пречиста. Отива и изповядва. И Левски, казва, беше много така отготвен. Изповяда се тихичко пред мен всичко и накрая завърши изповедта си с думите. Дядо Попе, поменувай ми с името Инуке, диакон Игнатия. Абсолютно. И поменувай ми с името. Аз съм си диакон Игнатия. Но това го няма в другата книга. Нищо не е захвърлено. Еми не ви не им харесва, нали? Така че не се очудвайте. Така и че и там ще има. Но слава Богу, че тия 1000 евангелизатори са в Китай и те разнасят Евангелието. Но кое е важно за нас? За нас, християните. Кое е важно? Това, което тук четем. Истина. Който вярва, че Исус е Христос, от Бога е роден. Край. А Исус кой е? Спасител. Христос? Божия помазан. Ако ние вярваме, че Исус е нашия спасител и Той е Божия помазаник, дошъл тук, за да донесе Божието Слово директно от Бога, това, което чува, ние сме родени от Бога и сме Негови деца. Но какво трябва да правим? Трябва да обичаме родителите. Трябва да обичаме родения.
И тук е грешката на 90% от евангелските църкви. Те обичат Бога, но не обичат Дева Мария. Читате, че тя е една жена като тях и няма нужда да я почитат и няма нужда да я уважават. И когато говорим с тия хора, те казват, да, ама ние не можем да почитаме, нали, плът и кръв, ние почитаме само Бога. Да, почитайте само Бога. Но Той Бог казва чрез Сина Си, който ми служи, Отец ми ще го почите. И коя жена на планетата Земя е служила повече от майка му? Повече, де сега тия пастирки, дето са се появили, те сигурно повече я служат от майка му са служили. И Бог Отец ще я почете, а ние няма да я почетем. Защо? Защо сме много важни. Нали, ние сме нещо хубаво. Какво сме ние? Какво сме ние? И който не почита майката на Исус, за мен не почита и Него. Не го почита и Него. И това познаваме, че любим чедата Божии, като пазим Неговите заповеди. От това познаваме. А какви са Неговите заповеди? Какви са Неговите заповеди, заповедите на Исус? Две. Да възлюбиш Господа твоя Бог с всичкия си разум, с всичките си сили, цялата си душа и ближния както себе си. И сега, тук възниква въпроса, кой е нашия ближен? Ближния както себе си. И Исус казва, кой е нашия ближен. И тук продължава, даже съжалявам, че трябва да го кажа, но в събота Ваня се скара с мене, ти говориш какво си искаш тук и после на мен ми търсят сметка, какво си говорил. А викам, защо на тебе ще искам? Това, което аз говоря, се записва и после се дава и го гледа целия свят. Гледа го целия свят. Кой е нашия ближен? Кой беше ближния на този, дето беше паднал там на улицата? Кой му беше ближен? Еми самарянина. Мина ли покрай него свещеник? Мина. И сигурно си помисли, какви хора, какви лоши хора, бе, как са го набили този човек и си замина. Мина и левитин. Мина и пастир. Да. Нали? Защото пастира го нема, ама сега мина. Какви лоши хора, как е пострадал този човек. А аз ви казвам, минаваме една голема група християни. Бехме някоя конференция във Първо Евангел. И минаваме на площад Света Неделя. И там на релсите е паднал един човек. И ние минаваме пастири, велики, духовни, кръстени, благословени и си минаваме и си заминаваме. И аз съм най-отзад там във ръст. И дойде едно момиче, Ели се казваше, не я виждам по църквите, такава беше аптекарка, брат Петре. Ама този човек го отминахме, нали? Той го отмина. И аз отидах от него и викам, какво, прекалил ли си, на три реки ли си, нещо. И той вика, човека вика, не съм пил, бе, стана ми лошо и припадна. Не съм пил. Всички го отминах. Нема така да говориш. Как да говоря? Това аз съм го видял със очите си. Никой не му върна внимание. Големите евангелизатори, професори минават оттам и заминават, он я лежи на това. И кой му помогна на тоя, дето беше нападнат от разбойници? Самарянина. Един самарянин, който в Израел ги презират. Както тук ромите. Примерно гледаме друго околната. Един от ромите минава и му помага. Дигнахме го за сели, там по край линията има така малко издадено, изградено и той седна там. Вика, лошо ми стана, прилуша ми. Викам, да викаме ли бърза помощ, нещо не, нещо оправя. Поседехме при него и съм го видел, нали, с очите. Нема да даваш такива примери, защо да не дам? Точно такива примери ще дам. Истина, защо? Ама той не е от нашите, вика. Ама от вашата ли е? Как ще му го дигаме, като не е от нашата? Един ден отиваме в Перник и минаваме там, трябва да вдигнем една ограда, за да може да минеме
да излеземе на улицата и аз съм дигнал оградата и хората минават един и идва един пастира, който ме вел и тук от София и вика, идват още две жени. Айде, брат Петър. А викам и тия жени да видят, ма те не са от нашите. Е, бе, какво като не са от нашите, бе? А бе, какво като не са от нашите, бе? Една жена плаче на Конгрешанската църква. Сърдите ми се, не сърдите ми се, братя, скъпи, пастири, учители. Това съм го видел и го говоря пред Бога. Плаче жената на вратата на Конгрешанската църква. Там раздават помощи. По едно пакетче. Една Оливия, един Орис, един, когато раздаваха помощ. И тя казва, аз съм вдовица, аз съм бедна, гладувам, нали, имам 100 лева пенсия или колко каза, не ми стига за парно. И там той, дето раздаваше това, извинявай, ти не си от нашите, ти не си член на църквата. Абе, дайте на тази жена, бе. Дават ми на мене, вика, на мене ми давай, аз не съм член на църква. Защо ми даваш на мене? Ама и тя не е член. Ма дайте и на нея, бе, тая дето е гладна, бе, хора. Аз съм го видел и съм се възмущавал за тия работа. В Самоко раздават дрехи. И една вдовица, едното дете беше 9-ти клас, другото 11-ти клас, вдовица, с две деца, взима едно яке, взима едно яке, за сина си, ученик. И брата пастир свали, взема и якето, взема якето, и след това, това яке, цялата църква са го видели на гърба на неговия си. Е, какво е това? Какво е това? Али? Да любиме братята. Как да ги любим? Аз много ви обичам, скъпи братя. И сега една сестра ми казва, брат Петър, ти, що ми казваш на народа, на хората, вика, често им казва, брат и сестри, аз ви обичам. На кво ще научим? На кво? На лицемери. Скъпи, аз ви обичам. Много ви обичам. И ето тия работи, аз съм ги видел и се, това ме възмущава. Петър Братовано го помниш, нали? Петър Братванов носен треки. И той си харесал едно яке. И си се облекал с това яке. И пастира на вратата вика, не е това яке, сваряй яке. И му вземаха яке. И той вика, кажи ми как да го обичам, той ми свали яке. При мен е малко по-различно, че като раздаваха помощите, аз си бех закачил полушубката там и една жена, сестра, облече си и си тръгна, викам, сестър, чакай бе, не ми взимай полушубката. Отделно е, че някои хора от тия се огрешиха, като вземаха по 3-4 шуби, по 10 чифта обувки. Един мил брат, брат Петър е ела тук да ви помогнеш, какво бе, вземал един купър и ги наредна, блъскал обувки вътре. И не мога да го затвори. Вика, натисни отгоре, натисни отгоре, за да мога да го затворя. И аз натиснах, викам, това ще го износиш ли? Ще ги износиш ти? Абе, тия обувки са пратени за сиромасите, бе, братко. Той беше дякон, тук в другата пенисатница. Абе, те са за сиромас, вземи сини обувки, вземи един на сината, един на жената. Боли ме за него, защото бехме много добри приятели. Направи едно магазинче и почна да продава обувки. Той е от друго место е взимал. Разболе се и умре. Разболе се и умре. И когато отидах при него да се молим и му казвам, покай се, Вишко, ти вика, проповядваш една ерес, трябва да се откажеш от нея, викам, аз съм дошъл да се моля за тебе, ти умираш, остави аз какво проповядвам, виж ти какво правиш. Аз като ми дойде моето време, аз ще си кажа, това съм проповядвал, това Господи милост. Сега ти виж за себе си. Не, не, не. Ние с Йори Папазов говорихме, ние, ти, си, ти проповядваш, че децата трябва да се кръщават. Да, и продължавам да го, защото съм убеден. Това е моят убеждение. Вие лишавате децата от благословение. Не, това не е верно. Абе, ти умираш, бе, това остави децата сега, кой ще ги кръщава. Абе, покай се, бе. Излезнахме си и той си замина. Излезнахме и той си премина.
царство мое небесно, вярвам, че е в небето. Но, кои са нашите ближни? Тие, които имат нужда да им помогнеш. Извинявайте, искам да кажа и това, че сега в събота, ти си дал там, ти даваш на тоя, на Божидар пари. Божидар даде и изплака. Каза, мръзна ми като аспирации. Жена ми, аз и детето нямаме пари за дърва. Моля ти се, дай ни да си купиме малко дърва да си стоплим. Дадох му, купил се един кубик дърва и 5-6 пъти ми е звънял на телефона. Викам, какво искаш пак бе, какво искаш, карам се. Искам да ти благодаря, че купихме дърва и се стоплихме и жената и дъщерята ти благодариме, че ни е топло сега. Абе той е човек бе, хора. Да. И той е човек. Да. Нали, ако ти не му давай, нали, ама не ми пречи на мене, ни на него, или на него, какво ще ми държи сметка, на кого какво ще дам, на него. Това е, верно е, такъв е, може и да ме лъже. Той си отговаря. И затова бъдете добри. Добрият човек дава, доброто дърво дава добри плодове. И то не се интересува това добро дърво, кой ще ги бере тия плодове. То не пита дървото, не пита ти праведен ли си или си грешен, за да може да си откъснеш от мен. И Бог дава слънцето на праведни и на грешници. Вали дъжд за праведни и за грешници. И така, това е положението да бъдеме като добрия самарянин и не само да говориме, аз много те обичам. Ама дали ми обичаш? Защото любовта към Бога се състои в това да пазим заповедите ми. Неговите заповеди не са тежки. Не са тежки. Исус казва, вземете моето иго, защото игото ми е благо, и какво беше другото там? И бремето ми е леко. А защо игото му е благо? И защо бремето му е леко? Защо? И той обяснява. Защото съм кротък и смирен. И на кротки и смирения човек не му тежи. Но на горделивия му тежи. Много работи му тежат на горделивия. Че трябва да направи това или да направи онова. От друга страна обаче, писанието казва, че от Йоанна Кръстителя и наседне, какво става? Кой грабва небесното царство? Оня, който се насили. Оня, който се насили, трябва да направи усилие. Трябва да направиш усилие, за да отидеш да помогнеш на някой сиромах. Да посетиш някой сиромах. Нали? Защото такова е предупреждението на Исус. Гладен бех, не ме нахрани. Жаден, не ме напои. Гол, не ме облек. Бос, не ме обук. Затвора, не ме споходи. Болен бех, не ме познава. Не ви познавам. Това е. Защо? Защото ако на некой човек сте го сторили, на мене сте го сторили. На мене сте го сторили. И вижте какво обещание дал. Ако некой само една чаша студена вода даде на некой сиромах в Исусовото име, няма да загуби награда. Една чаша студена вода. Защото Господ е точен при него и може да има грешка. Той знае абсолютно всичко. Но от друга страна, ето сега, вярвам, че той ангел, който го сърнува, кажи им тия, които са изцерени от рак, да не дават пари по църквите. Защото те изцерението не се купува. То е безплатно. То е безплатно. Защото дойде един брат тук, нали, по-милата и вика, аз искам да дам пари за църквата, майка ми или майка му ли беше изцерена там от рак. Няма нужда църквата, Господ ще се снабди. Защото се получава, че си плащаме като на докторите. А не може да си плати. Не може да се плати и изцерение от рак. Защото хората събират, ето сега, събират панчолика за някакъв случай, за някакво дете, събират и трябва да съберат 400 000 евро, за да лекуват детето. Или
един милион евро, за да го пратят в Америка да го лекуват. И няма да го излекуват. И няма да стане. Какво може да направим ние? Да се молиме за това дете. И Господ ще го изцели без нито едно евро. Без нито едно евро. Но и царените от драг, за съжаление, боли ме, когато знам за тия, които си загубиха и царението. Савка Шипко, Павлина Барковска и други. Загубиха се след 10 години, след 15 години. Едната говори вицове против Бога, другата не била и царена от Бога. Ставли и той не бил и царен от Бога. И после му отрезаха краката и се оказа, че съжалява след това, ама жалко. Всяко, който е роден от Бога, побеждава света. И тази е победата, която победи света, нашата вяра. Кой побеждава света, ако не онзи, който вярва, че Исус е Син Божий? Как побеждаваме света? Исус каза, в света скърби ще имате. Това е обещание. Ще имаме скърби. Ние искаме сега, нали, идва от Америка това учение, положително мислене. Ако положително мислиш и говориш, няма да имаш проблем. Ама не е верно, защото виждаме, че тия, които положително мислят, имат проблеми. И ние сме свидетели на Валентина, която беше приела това учение и само положително мисли, и само и си отиде, разболя се и си отиде. И се оказа, че това положително мислене не работи. Разбира се, ние не трябва да мислиме зло в сърцата си, но ще имаме скърби. Ще минаваме през скърби. Що? И защото греховете на Адам и Ева са в нас, в нашия геном. И трябва да кажем, отричам се от наследствените грехове. Отричам се, в света скърби ще имаме, но дерзайте, аз победих света. Аз победих, дерзайте, не се бойте. Вие сте от Бога и сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-голем от Оня, който е във света. Нали, казах ви примера с Сенахерим. Той, който спаси Израел, той ще спаси и нас. И ние сме свидетели. Аз съм какъв съм, аз никой не съм. Сега чета за професор Желев, и той човек е много ерудиран професор, учител, преподавател в духовната академия и така нататък. Нали? Голема работа. Но обажда ми се по телефона и каза, на тебе кой ти е позволил да проповядваш? И аз казвам, Бог, ще ти дам аз на тебе един Бог. Ти знаеш кой се обажда? Викам, некои комунист или антихрист. Той вика, ще ти дам аз на тебе един антихрист. А аз съм професор Желев. Викам, много важно. Ами, аз съм директор на дирекция по вероисповедание. И какво е това? Забранявам ти да проповядваш. Не можеш да ми дадеш. Абе, чуваш ли какво ти говоря? До септември го проповядваш и млъкваш. Няма да млъкваш. Защо? Защото Бог каза да говоря. Няма да млъкваш. И след няколко дни, моите уважения, ерудиран професор, нали, преподава и така нататък. След няколко дни, излезе досието му, агент на Държавна сигурност, свалиха го от директорското место и там са служили някакъв ветеринарен лекар ли, не знам какъв е, който не е богослов, но е станал председател. И ето аз продължавам да си проповядвам. Защо? Бе защото Господ каза, говори на този народ, защото загива от липса на знание. Разберете ме, нямам нищо против професор Желев. Напротив, читам, че той е много полезен, добър учител, преподавател. Обаче, какво искаше да направи той с тия думи? Забранявам ти. Не можеш да видиш. Да угоди на определени служби. Моля? Да угоди на определени служби. Да угоди на някой му е казал, абе то, що си го поснал да говори? Я му забрани. Не можеш да видиш. Що? Защото Бог е казал да говори. И ако Господ каже, млъквай, нали, нямам нищо против,
Румен Николов, но той каза, забранявам ти да се молиш за боли. А, викам, това не може да бъде. Как така не може? Забранявам ти да се? Не може. Не може, викам. Може да ме затвориш в една стая, да ме заключиш, да ми стоиш тук една лепенка на уста, да ми вържиш ръцете и аз се моля. Що? Защото вътре в сърцето аз пак се моля. Едно нещо, което не може Държавна сигурност да забрани. И това е да се моли. Да се моли. И не само не може да ми забрани да се молиме, а Господ ми заповядва да се моля за Него. Да се моля за Него и когато дойде време да го съдат, да каже, чакай, аз съм свидетел за Румен Николов за нещо, което ще му се вмени като добро, нали, пред Божия съд. Той каза пред мене така, ние от Държавна сигурност нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Но ние не вярваме, че оздравяват. Но ние нямаме нищо против. Чувате ли? От Държавна сигурност. А пастирите имаха против ние да се молиме Първа евангелска за болни. И Господ ще ги нареди пастирите, гледай го то от Държавна сигурност, атеист, антихрист, казва, че няма нищо против, тия хора се болнат, а вие, пастирите, сте против. Какво става? Къде отивам? Ама и пастирите не знаят защо са против. Защо те са против? Защото са им наредили на тях. Забранимо на това да говори. Или пък причината е друга според мен. Защото техните пасоми отидоха в Конгрешанската църква. Идвах и аз им казвам. Ние сме в събота от 2 тук до посред нощ. Но утре е неделя. Отивайте си по църквите. Неделя ние не имаме събрани. Отивайте си по останалите църкви. Не искаме да ви взимаме хората. Искаме само да чуят истината. И така продължаваме. И вие сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-голям от Той, който е в света. Това е истината. И тук апостолът ни съобщава кой е Исус Христос. Исус е Спасителя, Христос е помазаник, който дойде чрез вода и кръв. И чрез Духа. Не само чрез вода и кръв, а и чрез Духа, който свидетелства, понеже Духът е истина. Понеже Духът е истина. И тук, нали, се чуди ви защо чрез вода и кръв. Защото Исус не дойде като дух, а дойде в плът. И когато един от войниците промуши ребрата му, какво изтече? Вода и кръв. Вода и кръв. Той дойде в плът. И тая вода и тая кръв свидетелстват, че Исус е дошъл в плът. Защото има такива еретици през вековете, средните векове, че Исус е бил само привидно в материя, а привидно е страдал там, нали, уж е страдал и така нататък, а не е страдал. А не е страдал, това са ереси и затова е дошъл чрез вода и кръв. И тая кръв е кръвта на Дева Мария, която е в него. И затова трябва да внимават ония, които презират Дева Мария, презират думата Богородица, говорят така с ирония и не си дават сметка, че попадат под анатема, че кръвта на Исус е кръвта на Дева Мария. И Духът е, който свидетелства, понеже Духът е истина. Как свидетелства Духа? Как свидетелства Духа за Исус? Че Той е Божия Син на Богоявление. Йоан Кръстител казва, този, който ми каза да отида и да кръщавам, той ми каза, над когато видиш да слиза Духа като телесен образ, този е, който кръщава със Святия Дух. Йоан Кръстител свидетелства, че той е видял върху Исус Святия Дух да слиза в образ на телесен така. И сам Бог свидетелства, като казва, когато Исус излиза от водата, когато е кръстен, се чува глас
силен глас от небето, който казва: Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. И така там на Богоявление, и затова се нарича Богоявление, се появиха и трите лица на Божеството. Бог Отец говори, Той е моя възлюбен син, Святия Дух в образ на гълъб и Исус Христос, който е Божия син. Ето Божият агнец, който взима греховете на света. Това казва Йоан Кръстител за Исус. Тук обаче трябва да ви кажа, че по всички евангелски, брат Кришна, имаш ли евангелски превод? Не, сега ще кажа. Кой си? Протестантите са направили един номер на техните библии и са разделили шестия стих на две и са махнали седмия стих. С какво право? Аз питах и Димитър Куличев. А вика, защо протестанти са махнали седмия стих? А седмия стих, вижте какво говори. Защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Слово и Святия Дух и тия тримата са едно. В протестантския превод този стих го няма. Защо? Защо? Трима са, които свидетелстват. Искат, това е едно изпитание Господът ни е послал. Ама това, кажи, брат. Аз четох на едно място, не го приемам това по принцип, но четох на едно място, че това било въведено в по-късен превод. В по-късен превод? Това е същата троица. Ясно, че е по-късен. Аз това не го... Да. Чакай, ти си чул, че този текст е допълнително сложен, затова го махаш, така ли? Да. Защото много им харесва точно пак този стих да го махнат. Точно той, за да угодят на юдействащите християни. Нали, да угодят, че на яховистите, че Исус не е Син Божий и така нататък. Три са, които свидетелстват на земята. Този стих си стои. Духът, водата и кръвта и трите за едно свидетелство. Ако приемаме човешко свидетелство, Божието свидетелство е по-голямо, защото това е свидетелството Божие, за което Бог свидетелства за своя син. Бог свидетелства за своя син. Как? Като свидетелство от небето. Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. Каза, че има 7000 ръкописа и манускрипти. Да. Ция 7000 манускрипти има много така по света, събрани. И от тях си вадат и така нататък. Обаче, защо си избрали това? Какво си избрали? Това си е техна работа. Но тук също Исус каза на апостолите, когато ги изпрати да благовестват след преди възнесението, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. И кръщавайте ги в какво? Името на Отца, Сина и Святия Дух. И това също било прибавено. И това също било прибавено. Знаете кой го говори? Проповедниците на Only Jesus. Те пак само Исус. Нема Отец, нема Святия Дух. Only Jesus, само Исус. И не може. Исус казва, и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. И тия неща се повтарят. И по-надолу апостолът съобщава, нали, че Божието свидетелство е това, че Бог сам свидетелства на няколко места, също на планината на преображението. Нали? И още един път, когато се препираха и Бог чу се глас от небето, Той е моят възлюблен син, а те казаха гръмна се. А Исус им каза, Той е глас, чакайте, говори му някакъв дух или нещо, някой. Тея думи не са за мен, а са за вас. Да повярват, че Той е Божия син. И така, който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си.
който не вярва в Бога, прави го лъжец, защото не е повярвал в свидетелството, с което е свидетелствал Бог за своя син. Който вярва в това свидетелство, той е мой възлюбен син, който е моето благоволение и има Божия син в себе си. Който го отвърля и не вярва, той прави Бога лъжец. Гръбна се, Дух му говори, говори му и ние вярваме, че Бог е говорил от небето за своя син. И свидетелството е това. Това е свидетелството на Бога, че Бог чрез Неговия син ни дарява вечен живот. Това трябва да помним. Не е много сложно, много неразбираемо, а е това. Да вярваме, че Бог ни дава вечен живот и няма друго име, чрез което можем да се спасим. Сега чета за блаженна Тодора, съжалявам, но аз тази блаженна Тодора не я отпърлял. Тя може наистина да е била светица, да е била блаженна, но в тази блаженна Тодора аз знам, че скачат срещу мене, но трябва да говорим истината, а не да се кланяме на земни величия. Аз ви казах, имам и трите книги на Серапим Алексиев. Нашата вяра, нашата надежда, нашата вяра. Прекрасни книги. Но за блажена Тодора да ме извинява, това не е християнско свидетелство. Това не е християнство. Сега има един Серафим Роуз. Много е нашумял Серафим Роуз, за него говорят по телевизията Серафим Роуз и той подкрепя блаженна Тодора. И казва, че това се е изключил и така и така я проповядва. Блаженна Тодора пише в това откровение, това нейното там житие, дойде смъртта с една братба, отсече ми краката, отсече ми ръцете, отсече ми другите и после с една тесла ми отсече главата и нали, дяволите викат, ела тук ти си грешница. Ела тук ти си грешница, нали, само с няколко думи. Но, това рай се появява свещеник Василий, на когото тя е слугувала. Нещо му е помагала, слугувала му. И той каза, нема да я пипате, тя ми е слугувала, тя е служила все едно на мене, все едно е служила на Бога. И тогава идва ангела, хваща я и взима я от ръцете на дяволите и блаженна Тодора се спасява. А Исус Христос го няма никъде. А блаженна Тодора не може да се спаси без спасител. Не може. Това е начин, нали, да се докаже, че с добрите дела, като помагаме на владиката, на свещеника и така, ние ще спасим. Ма няма да стане така. Вие си помагайте на владиката, затова ще получите награда от Бога. Но повярвайте, че спасителят не е отец Василий и не е владиката. Спасителят се казва Господ Исус Христос. Той. Няма друг. Няма друг спасител. Така че, нали, да внимаваме. Аз знам, че ще ме укорят за това. Ти по-голем ли си ли от Серафим Роуз? Ти по-голем ли си от Серафим Алексиев? Не съм по-голем, бе. По-малък съм. Много по-малък съм, но не мога да приема нещо, което не е вярно. Защо? Защото аз не вярвам, че ще бъда спасен, като слугувам на некои владика или на некои свещеник или на некои президент или на некои, като слугувам. Аз съм задължен да слугувам. Аз съм задължен да слугувам, а не да получа спасение или награда. Защото Исус казва, когато изцерите болни и възкресите мъртви, казвайте, ние сме негодни слуги на Господа. И да сте чули некои владика да е казал и некои пастир, че е негоден. Ели едни други се величават. Брат, еди кой си велик евангелизатор, брат, еди кой си велик пастир. Абе, това иска Господа. Ако сме, ми това сме, негодни. Ако не е Господ, ако не е Господ, ще може да изцериш някой болен от рак или нещо. Как ще стане? Но няма да стане.
А той благоволява нас, негодните слуги, да ни използва, ако иска. И това е свидетелството на Бога от небето, когато говори за нас, че ни подарява в Неговото име вечен живот. Вечен живот. И затова трябва да внимаваме на живота си, да не загубиме вечния живот. Всичко друго тук остава. И пари, и богатство, и слава, репутация, титли, професори, академици, не знам какви. Всичко остава тук. Загубиш ли вечния живот? Царувах сън, че съм на едно събрание с баща ми, като че ли се намираме в Академията на науките и там са събрани само академици и си говорят. Обаче са в тъмнина, мрак. Един от тях казва: съжалявам за това, че не съм казвал своето мнение пред хората, това е моето мнение. Аз съм го налагал на хората. Това се отнася и за нас. Казваш си мнението. Така мисля по този въпрос, така мисля по този пасаж от Евангелие. Ма не го налагай на сила на хора. Не, това ще преме, това е така. Това е така. Казваш си мнението. И така, за да имаме вечен живот. Кой има вечен живот? Он е, който приема Божия Син. Той ще има вечен живот. И затова не го приемам, съжалявам. Уважавам ги, много неща са написали, много стихове има, Серафим Алексиев, но не мога да се съглеся, че блажена Тодора има вечен живот, защото е помагала на свещеник Василий. Тя има вечен живот, ако е приела Господ Исус Христос за свой спасител. Тогава става. И кога имаме ние дързовение пред Бога? Кога? Ако пазим Неговите заповеди. Тогава имаме дързновение при Него. Ако сме в грях, гузни сме, няма да имаме дързновение. И когато имаме това дързновение, тогава и вярваме, че ще получиме това, което искаме. А и, опит, и от опит вече знаеме, че когато сме просили нещо от Него, Божието име, Той ни е давал. Аз вярвам, че всеки един от вас е опитал Бога, молил се е за нещо и Господ му е дал. И Той му е отговорил. И така ние получаваме дръзновение, вече отиваме с вяра при Него и не се колебаваме, не се страхуваме като Мирослав, отвърлен съм, а не си отвърлен бе, не си отвърлен бе, това, че ти се случва нещо, че нещо си пострадал, че нещо, ама нема, то не е обещано, в света скърби ще имат, и имате ги скърбите. Ама не, ние не трябва да имаме скърби. Е, не трябва, ама Господ каза, че трябва. По някой път от непослушание. А? От непослушание са, някой път си си наказали. Еми не сме се научили на послушание. И тук сега, ако някой види брата си да се грешава с грях, не за смърт, нека се моли Богу и ще даде живот Нему. Не за смърт. Вие знахте, миналия понеделник дойде тук един брат от Бачо Киро и каза, че 17-та година аз съм се молил за него, обаче той не е бил изцерен. Да. Илия Миланов се е молил два пъти за него и пак не е изцерен. И сега излезна, че ние с Илия Миланов сме виновни, че той не е изцерен. А знаете ли защо не е изцерен? Защото ако той не е сторил смъртен грех, щеше да бъде изцерен. Защото ние сме се молили за него. И тук той казва, ето, ако някой види брата си, че се грешава и е болен и така нататък, и ние се молиме на Бога и Бог ще му даде живот и ще го изцери. Обаче, ако греши за смърт, няма да го изцери. И тук е проблема. И не или е Миланов да се моли целия свят. Целият свят, всички християни да се молят, Бог няма да си промени словото. Ако човек е извършил грех за смърт и е писано какво трябва да се направи, да изповяда греха си и да се моли Бог да му прости греха и тогава ще го изцери. И няма, защото хората търсят, тичат, нали, свидетел са. Едно момиче парализирано, Емилия. Събираме се на времето
младежите, на Бачо Киро и казахме, събота всички ще бъдем в пост. И аз и брат Сечо ще отидем при Емилия да се молим и за изцеление. Но през нощта аз сънувам. Емилия няма да бъде изцелена, защото майка й блуд. Няма да бъде изцелена. Майката да се покая. Ние отиваме с брат Сечо и тя казва, братя, сънувах много интересен сън, че вие идвате като доктори двамата с бели престилки и с чанти, дойдохте тук и брат Петър каза, няма да лекуваме дъщерята. Това беше съне. И тогава аз си казвам, покрива се, аз пък сънувам, че Бог няма да изцели, защото ти нещо правиш. Ами вика истина, моя мъж загина на Красно село, там при една катастрофа. Аз си имам един приятел, Димитър, едно хубаво момче беше с руса, хубава буйна коса, ходеше на Бачо Киро и двамата ходеха на Бачо Киро. И вика, ние с него си живеем като мъж и жена. Ами викам, хубаво да е, обичате ли се? Ами обичаме се. Ами подпишете се и там брат Русинов или брат Зарев да ви венчаят и живейте, няма проблем. Ема той не иска. Ей, той ме среща и почнава да се кара с мен. Ти какво си казал на чета? Това не е твоя работа, що се бъка чужди работи? Викам, това дете лежи парализирано заради теб. Господ, ще ядеш бой. Обичаш ли я? Обичам я. Добре де, оженете се. Как се оженаме? Тя е по-възрастна от майка ми. Какво като е по-възрастна, бе? За любовта няма граници. Какво като е по-възрастна? Нали обичаш? Еми обичам. Еми какво като е? Какво ще кажат хората? Ами какво ще кажем и ние сега като живеете така? И това момиче няма да бъде цели. Господ е милостив, ще и цели. И майката казва. Сега, Осборн е в Белград. Отиваме в Белград и Бог ще и цели. И качиха се тук, отидаха бе, върнаха се. Какво стана с Емилия? Еми нищо. Молил се Осборн там, нищо. Сега Бенех име в Упсала, в Швеция. Отидаха в Швеция, върнаха се, какво стана? Нищо. Сега я караме в, къде каза, в Швейцария, ще излагат някакви пластини на малкия мозък и там тия пластини ще нещо, ще, с електрически ток ще ги захранват и тя ще се изправи, ще тръгне. Мъчиха я, момичето, правиха и пластините, нищо. И тя ме среща на вратата на Бачо Киро и се карат сме. Кога Бог ще изцели дъщеря ми? Кога се покаяш, мисли? Аз съм се покаял. Живееш ли с Димита? Еми живея. И това покаяли ли ми? Разбрахте ли ми? Разбрахте ли ми кога ще стане? Когато се върши такъв грях, няма да стане. А какво трябва да стане? Да кажеш, да го изведе, те го признаха, нали? Ама трябва и да го спрат, да прекратат, изповядаш греховете си и спират. Това казва апостол Яков. Изповядайте един други му греховете си и молете се едни за други и Господ ще ви изцери, ще ви изцери. Обаче хората казват, ние няма да си изповядаме грехове. Защо? Защото православните си изповядаме. Ние не сме православни. Да си изправдаме греховете. И защо ги криете? Не знаете ли, че пише, който крие престъплението си, няма да има успех. Няма да има успех. А който ги изповяда, ще бъде помилван. И тук е. И затова сега, дали някой ще подсилиме нещата, за да разбереме какво казва апостол Ян. Ако някой види брата си да съгрешава с грях, не за смърт, нека се моли и Бог ще даде нему, живот нему. Сиреч на Улогова, който съгрешава не за смърт. Има грах за смърт, не за него казвам да се моли. Какво ще стане, ако се моли? Няма да има резултат. И сега този човек, който даде, той е извършил грах за смърт. Е, краднал съм,
не е само краднал. Не си само краднал. Но зависи и какво си краднал. Защото ако много си крал, има пък едно предупреждение. Пророк Захария, един ангел, му казва, какво виждаш да? Ами виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезе в кралеца и ще бъде него и домашното. Кое е това проклятие? Което къщата ти е направена с крадени материали. Така че и кражбата ще може да стане, да докара проклятие. Какво трябва да направим? Крал съм, валил, повярвам, катаджия. Работил в един завод, изима, оттам се изима. Пили, бурги, други работи, нали, мечици, това и напълнил една турба и отива в завода. И на вратата казва, аз тук съм работил и аз сега повярвах, искам да върна това, което съм откранал. Той му казва пазач. Абе, глупости, те са го уредили, бе, къде ще вършаш ти? Абе, аз съм християнин, разбираш ли, станах християнин. А, не кради, не лъжи, не убивай. Това ли? Това. Айде, отивай там. Отива там при инструменталчика. Абе, така и така, аз съм взимал тия. А, Валио, ние сме ги оправили. Ама не мога да ми седа в къщата. Ето ти ги. Тука давай ги народа да работи с тях. И той човек ще го благослови Господ. И той човек идва след като прави всичко това с подута буза и вика, а, боли ме зъб, искам да се помолиш Господа да ми цари. Бе, бега от тук, има заболекари, бе, как ще се моля? Абе, оди на заболекар, бе, Валю. Не, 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 аз искам ти да се помоля. Ама викам, добра, щом настояваш, ама аз не вервам, че ще ти се оправи зъба, като се помоля. Може нещо да е карис там и граноломени, те се имат. Отивай на заболекар. Помолих се и Валю се обажда сутринта. От тук спадна зъба ми е готов. Бог го изцери. Може и Бог да изцеря зъби. Ами може. Може. И сега тук трябва да видим. Има грах със смърт. Не за него казвам да се моли. И представи си сега, че той човек, който дойде тук и казва, моли се за мене, Илия Миланов, два пъти не. Е похудил Святия Дух. Мислите ли, че Бог ще чуе Петър Велев, Илия Миланов или Бени Хим? Нема да ни чуе. Исус е категоричен, който похули Святия Дух. Всяка хула ще се прости на човеците. И он, който похулил Сина Божи, ще му се прости. Но който похули Святия Дух, за него няма прошка ни на този свят, ни на този свят. И може да се моли целият свят за него. Няма да стане. Защото това Слово Божие трябва да се изпълни. То трябва да се изпълни. Да изповядам, дори да го изповядам, няма да става. Ето, аз съм свидетел. Един брат от Перизатната църква намалил идването на църква, неговата съпруга си идва тук на Бачкиро, а той се събира с приятели атисти. И лека по лека започва да си пива. Помалко, помалко и почва и да се напива. И се разболе от рак. Рак на стомаха. И брат Филип Цачев ми се обажда да отидеме, ще събера хората в банки, нали, той беше от банки, църквата в банки, ще се молиме, за здравко, Бог да го изцери. И сутринта се разбрахме, аз ще дойда тук на Бачо Киров и от Бачо Киров те с колата ще ми закарат. Обаче сутринта чувам Святия Дух, здравко няма да бъде изцерен. Здравко, пияно състояние похули Святия Дух. И аз идвам тук, свършвам службата, брат Сачев ме чака с колата отвънка, брат Петър отиваме и викам брат Сачев. Вярвам, че Господ ми каза, че Здравко няма да бъде изцерен. Пияно състояние е похудил Сачев. Ама моля ти се, аз съм казал хората да съберат там да дойдеш. И аз се качвам в колата и ви казвам, толкова лошо ми стана, че ще умра. Господ ми каза, няма да отиваш, аз отивам. И аз с хитрост пред Бога. Ма Господи, моля ти се, нали трябва да изпитваме духовете, да видя дали това е вярно. И той ме освободи. Минато. Тидахме там. Здравко на един стол. Седи там. Здравко. Вярваш ли Бога? Вярваш ли Исус, Син Божи? Да. От Дева Мария роден.
възкръснал за моите грехове. А обичаш ли да пиеш много? Да, много пиеш. А обичаш ли да ходиш? Много. Брат Филипе, ма брат Петре, дай да се помоли. Добре. И аз застанах над него само така ръката над главата му и казах: Господи, не знам защо, така съм се помолил. Господи, сигурно сила дай за изцеление. Само казах: сила дай. Като го тресна някаква сила и то свърка стола в ъгъла там. И те хора: слава на Бога, Бог го изцери. И след два дни здравка случи. Ето, няма да стане. Има неща, които няма да станат. Колко и да викам. Колко и да викам. Затова треперете и не съгрешавайте. Не съгрешавайте, особено против Святия Дух. Но, всяка неправда е грах, но има грах не за смърт. Има грах не за смърт. И сега срещам аз един американец, проповядваше в Млад. 66-ти блок, ходехме там, проповядваме и аз съм давал някакви свидетели, съм му дал мирния договор. И той ме среща на пазара и вика: брат Петре, няма смърт и грехове. И не смърт. Всички грехове са смърт. Защото пише: душа, която греши, ще умре. И най-малкият грех да е, пак ще умре. Викам: добре. Имаш ли деца? Имам. Имам син, вика, на 10 години. Ако твоя син открадне една дъвка, ще бъде ли осъден на смърт? Пред целия живот друг грех не е извършил, но откраднал една дъвка. Господ ще го съди ли? Е, чаквах за една дъвка. Чак, вика, вярвам, не вярвам па за една дъвка да го съди. И слушам, брат Илия Милан повтара същите приказки. На Благовест Белек, там, нали предават? Нема смъртни и несмъртни грехове. Нема. Всички грехове са за смърт. Душа, която греши, ще умре. Все едно копира той американец. А не е верно. Брат Илия, поколко знам, има дъщеря. Ако неговата дъщеря откъсне едно цвете от комшиите, открадне едно цвете, ще бъде ли осъден на смърт? А тук има Слово Божие. Има грехове, които не са за смърт. Може да ги говори брат Илия Миланов, може да ги говори който ще е, това Роуз или някой друг велик евангелизатор. Истината е това. Е това. Нема да бъде осъдена за едно цвете. Нали? Обаче има грехове за смърт. И ако човек се пази да не греши, като този Енох, какво ще стане с него? Ама наследствените грехи. Какво ще стане, ако бъдеш като Енох? Ще те грабне Господ и ще отлетиш. Ама греховете са вътре в нас и ние грешиме. И затова имаме нужда от Спасител. Имаме нужда от Спасител. И затова, когато се молим за някой човек, и ние се молим, изцери го Господ. Ако той не е извършил смърт и грехи, Бог го изцерява. Ако е измършил смърт и грех, трябва да ги изповяда. И затова говорим, изповядайте греховете си. Казах ви миналия път, този пример. Отиваме при една жена и я питаме, умира от рак, на белия дроб, на химиотерапия. Изневери ли на мъжа си? Изневерих. Достатъчно. Молихме се и днес е жива и здрава. Отидахме и при друга жена. Изневери ли на мъжа си? Изневерих. Ама той е виновен. И що той ще е виновен? Той ли те прати там и ти каза, изневерява? Еми той и две дъщери, трябва да работиш и ти, аз отидох на работа и там чеховете ме съблазниха. Цяла нощ спах при тях и се молих и тя след 3 дена умре. Защо? Защото той е виновен, тя не е виновен. Абе, изплачи и кажи, виновна съм бе, аз съм виновна бе, аз съм изневерила на мъжа си бе. И щеше да бъде изцерен. Разберете го, има ли такъв грех, трябва да си признаеш греха. Защото повтарям ви, че 50-те или там евангелистите имат 3 смъртни греха. Другите не са смъртни. Смъртни грехове са само хула против Святия Дух, самоубийството и още един, ама съм забравял. Да вярваш в Бога. И неверието в Бога. Това са 3 смъртни грехове в евангелския свят.
В православната църква са 8. 8. Обаче, всеки грех, в който Библията казва, той, който извърши този грех, заслужава смърт, заслужава смърт, е грех за смърт. Така че и в православната църква преобладейството не е грех за смърт. Обаче, когато един мъж подозира жена си, какво трябва да направи? Трябва да я заведе при свещеник и той да я поръси със светена вода. И какво ще стане с тази жена? Ще й се подуе корема и ще умре. Така пише Библия. Ще й се подуе, ако тя излъже, ще й се подуе корема и тя ще умре. Какво е това? Ми грях за смърт. И какво трябва да прави? Ми да го изповяда и да каже, да го изповяда на свещеник, на пастир, на некои, на човек, на който има, не на мъжа си, за да не бие мъжа си, но на некои, който е близък. Съгреших, съгреших, изневерих, съблазних се, изневерих. И Господ ще ви прости и ще бъде изцерена. А когато не, няма такъв грех, молим се и Бог изцерява хората. Всяка неправда е грех, но има грех не за смърт. Ако някой открадне една овца, казва Стария Завет, да върне 4 овци на този, който, от който ги е откраднал. И цар Давид каза, това дето е откраднал овцата, да върне 4. А той му говореше, пророк, ти си цар, той е човек, ти си цар. И той върна 4 негови деца. Знаем, че всеки роден от Бога не греши, но роденото от Бога пази себе си и лукавия не се докосва до него. Това не значи, че всеки новороден християнин не греши. Това е лъжа. Това се проповядва от баптистите, от тия, ви беха там, последователи на Калвин. Що ме един човек е новороден, той да иска не може да сгреши. Това не е вярно. Човек има свободна воля. Ами тия, които са отпаднали. А ангелите, които... що не ангелите, що грешат? Не, ангелите са изпопадали и са такова, да човек няма да греши. Бе. Човека си греши, той се грешен, но пази себе си, ми казва. Ще издам шамар. И нали аз ви казах, оня път за теди. Оня, който е пострадал по път, по плът, престава да греши. Как престава? Ми знае, че ще изяде шамар, ако греши. И ви казах примера с Теодор. Теодор, майка му казва, Теодор е поснала съм котлона, не пипай котлона, и тя влезна в къщата там да вземе шебари кафе. Теодор е на 6 или 7 години. Отида да види дали котлона е топъл, сложи си палеца и зрева. Ваааа! И си изгори. И минава време. И аз му казвам. Теодоре, я виж дали котлона е топалата. Не пипа котлона. Защо не пипа? Защото се е изгорил. Така става и с християните. Като се парнеш и след това изпатиш и бегаш от греха, ще ми се случи нещо. Знаем, че ние сме от Бога. И че цял свят лежи в злото. Целият свят, за съжаление, лежи в злото. Това е истината, скъпи брати и сестри. Ние не можем да обвиняваме света, че лежи в злото, но е така. Така е. Но знаем също, че Син Божий дойде и ни даде светлина и разум. И знаеме, че този, който ходи в светлината, обича Бога, обича и ближния. А който мрази брата или сестрата, той е в тъмнина и не знае къде отива. И затова по това познаваме истинния Бог, че трябва, той иска от нас да ходи в светлината, защото в него няма никаква тъмнина. И истинският Бог, в който ние пребъдваме, това е Неговия Син Исуса Христа. И Той,
този истинен Бог ни носи вечен живот. Чада, пазете себе си от идоли, вече говорихме за идолите, нали? Въпросът за идолите, много често идолите са нещо по-добро. Са култ. Нали, вие знаете, на времето култа за Сталин. Сталин беше издигнат в идол. Култ имаше големи, не знам, някакви по-възрастните, дали знаете. На Орлов мост имаше един грамаден, може би колкото до тавана, в цял ръст. Нали, Сталин на Орлов мост посрещаше така с ръката хората, които идват в София. Обаче, като свалиха култа, го събориха. Събориха това и там лежа доста време на култ. И така. Идол е всичко това, което е издигнато в култ. Което се издига в култ, то става идол. И се издига в облаците. И ние знаем, че няма друг Бог, освен единия Бог и затова не трябва да си правим идоли и култове. Но света лежи в много култове. Например, народния дом на културата, на култура. Това е култ. Какво се прави в народния дом на културата? Занимават се с културата. Културата за вещите Бог. Другия Бог е физкултурата. Физкултурата, такива световни шампиони, национални шампиони, европейски шампиони. И се полагат страхотни усилия, за да стане един човек шампион. В студа отивам додолу към Марци и гледам нагоре из ушите, брат Христо знае къде са ушите, едни го такива бели супи да ме въртат нагоре горките в студа, бе, къде сте тръгнали, бе? Физкултурата. Физкултурата, кое име станала Бог. Ще стават шампиони. Добре е човек да играе гимнастика, добре е да играе футбол, да се различа. Но щом стане култ, то става Бог. То става идол. И затова палат по игрищата, седалките, палат автобуси и тролей. И това какво е? В името на какво? В името на някакъв култ. Също е и литературата. Литературна, али? Култура. Ура, култура. И затова казва, пазете се, апостола, пазете се от такива идоли. А Божий човек да стане един велик евангелизатор, да стане култ на една църква. Аз знам, че, например, Баптистската църква съм ги слушал, много постава, така каза Спържен, така казва Спържен, така казва Спържен, така бе. Кажете, какво е казал Исус бе, Спържен, какво е казал не толкова. След това, 50-те почнаха, така казва Бранха. Така казва Бранхам, така казва, ние преписваме Бранхам. После го навикаха Бранхам, че бил еретик, че бил казал, аз имам такава сила, че сега мога да направя да светне кружката. Аз не го вярвам, че това го е казал. Това са врагове на Бранхам. Но от друга страна, вижте това, от една страна го издигат в облаците и след това го събарят. След това го събарят. Други пък, еди кой си, еди къв си, не си, издигайте идоли, пазете се, дечица, пазете се от идоли. Пазете се, приемайте, обичайте братята и сестрите от различни деноминации, от всички вероизповедания. Обичайте мюсулманите, обичайте будистите, обичайте ги, ама не ставайте будисти, не ставайте мюсулмани, ама само ги обичайте. Как вие ще отидете да проповядвате на будистите, ако ги мразите? Как ще им проповядвате? Веднага ще ви усеят, че вие ги мразите. Или отидете при мюсулманите и казвате, о, вие сте еретици, вие сте, вие не вярвате, вие. Загинали сте, примерно. Вие сте в ада.
Защото Бог допусна, нали, да проповядвам в един дом на турци в Кипър, тук на Неджиме, в дома, когато сина и почина, се събраха, може би, към 50 души турци и те ме слушат. И аз им говоря, им казвам. В Корана е писан за Иса. Месхий. Знаете ли какво значи Иса? Месията. Месията. И той Месия ще съди живи и мъртви. Роден от святата Мариам. Това е писано в Корана. И те ги чух, че там си говорят по-гъм. Е, той е чел Корана ви. Значи чел е Корана. И им казвам. За тоя Месхий Иса, аз съм дошъл сега да ви кажа, че вашата майка Неджибе вярва в него, повярвала е, приела го и тя ще има вече живот. И ако вие го отвърлите и не искате, той ще ви съди. Той, Исус, Иса, ще ви съди. И те, вие знаете, че половината от нейните хора започнаха да идват на църква на болен ливан. Но се юрнаха по хазарта. Дявола ги пана там в хазарта, някои си отидаха, някои закъсаха. Но въпреки това, там идва една нейна внучка, макар накрая да, ама те идват накрая. А нищо бе, ама и накрая да идват. Дейте, какво се дразните, че идва накрая? Вратата отворена. Идва накрая да се помолим за детето й. За нейната дъщеря. А нейната дъщеря и казвала на майка си, айде да отида ви при Господ. И викам, а Господ го не има. Не, не, има. Сочи мене, че аз съм Господ. Аз само проповядвам Господ. Да знаеш, обясни на детето, аз не съм Господ. Ама тя иска да отиде при Господ. Детето. Малкото дете иска да отиде. Знае, че там е Господ. Знае, че там е Господ. Знае, че има Господ. Че там на болена ривада се говори за Господ. И кара детето да отиде майка му там. Сега ще ви... Има тук една бележка. Така да се помолим за здравето на Анелия и аз да намеря работа подходяща за мен. Благодаря Светелина и Анелия. Бог да ги благослови и да благослови майки ми, баща и да ми хорат. Ще се молим и за Андрей, опериране от рак на дебелото черво. Завили 17 годишен с диагноза левкемия. Аз вярвам, че той е изцерен, но се молим за защита, защото казаха от правили, че последните изследвания са всичко е в нормата. Нема. Левкемията се е изпарила, но има невярващи родители, невярващ брат, да ги докосне Господ. Да се молим за Антонина и Атанас, за рожба, те са от Варна, за Габриела на 19 години, за вразумяване и за покаяние. Тя е сестра на един наш брат, 19 годишна, и се отклонил от пътя на вярата. За Бойка, на севда майка, за освобождаване от демонични нападения и за Бойка, която тук ли е Бойка, тук е зад нас и за нея, за изцерение. Да се молим и за Таню, на брат Ради, брат му, за съпруга, да се молим за сестра Иванка, за сън, болки в очите и стомаха. По-добре е сега, ние се молихме в събота и Ради каза с нощи, че е по-добре, но продължаваме да се молим. За Русиянка, опериране на черния дроб, Господа смири и за сестра и Русанка, която също е болна. Да се молим за Станко, болен, пръстите на краката го болят. За Недялко от Италия за пълно изцерение на 10 годишна му дъщеричка. За Самуил, ученик, има екзема на гърба, алергия и късогледство, малко късогледство. Да се молим и за Иванина, има рак с разсейки, 26 годишна от Калипетрово, Силистренско. Братовчетка е на брат Георги от Финландия.
и да се молим и за Ваня от Добрич, която получи и царение, ако си спомняте, когато Панчо на Булина Вайда каза, че сила има в ръцете му, обаче сега тя има проблем, пожълтяла е. Лицето ѝ пожълтяла, нейните родини я карат да отиде в болницата. Тя не иска, защото знае какво ще стане, ще е сложат на химиотерапия, но пожълтяването идва от жлъчката. Нещо става с жлъчката. Жлъчка, черен дроб. Да, и черния дроб и жлъчката да се молим и за Ваня за изцерение. Амин. На жлъчката и черния дроб да се молим и за Атанас. Има възел, той сега се обади преди малко. На гласните струни, нека възел, не може да говори, Господ да го махне, той е от Горна Оряховица. И за сина му Даниел, има болки в корема и в кръста, и в гърба, не в кръста, от Горна Оряховица. Ще се молим за Мирослав, се молим за Красимир и за всички нас и вас. И за това момче, дето има... нямаше вчера да дойде Корнелия, но пак да се помолим за това. Как си казва там? Не сме му знам името, майката е Даниел. Дето иска да се молим. 27 годишно. 27 годишно, да. Ами, да се изправим. А, брат Крита, ще бъде. Ти го каза, чакайте, седете се. Ти го каза, това е за мен малък разум. Прощай това, може да не е разум. 18. Родени от Бога не грежи. Ти го обяснил малко и добавиш. Все пак, като е роден, но родения може да греша. Тук е директно записано. Да има нещо пропуск. Как така? Какъв съм роден? Това, което е родено от Бога, то не може да греши. Което е родено. А, в мене... Новия човек. Кажи. Някакво бълговори имам силно неопределено. А, добре. Добре, добре. Роденото от Бога не е съгрешал. Значи новия човек също не греши. Новия. Обаче стария човек, казва апостол Павел. Стария човек тлее по измамителни страсти. Да. И той стар човек греши. А новия човек не греши. Новия човек, който е роден от Бога, той не греши, защото Святия Дух го изобличава. Той е роден от Бога. Той греха го пари. Но старият човек, той си тлее. Той си мечтае да си има лека кола от такава или самолет или нещо друго. И си тлее по света. Мой така. За мен 13 си е центъра, не само центъра на тая глава, но е центъра за много от нас. Това ли е 13? Не, това е 18. Много е ясен. Защото и аз го мислях, ами исках потвърждение, защото не мога сам да го разбера. Защото в човек има стар човек, нов човек и така нататък. Това друг път ще го говорим. 13 стих казва, че всеки, който вярва в Исус Христос, има вечен живот. Това е просто ясно, от по-просто, по-ясно няма. Да. И така ви даде сърцето, тие, които държите връзка с брат Миро, да фане да си го чете, да си го чете, да си го чете. Това е стих. Да. И дано влезе сърцето му и Господ да го дигне и го изкара болницата. А ви сега, това е казан, има вече живот, това е така. А той се страхува, че но, е осъден. Но, това, което ти казвам, че старият човек тлее по измамителни страсти и Господ предупреждава. Внимавайте, да не загубите това, което ви е подарено. Какво трябва да правим? Да внимаваме да не си загубим душите. Пази себе си чист. Еми пази, значи трябва да се пазиш. Ако не се пазиш, не дай да уповаш на това. Аз вярвам, че Исус е Син Божий. И бесовете вярват, че Исус е Син Божий. И треперят. Значи има. Не може от един стих да правим сега учение. Не учение, става просто, че това е истина. Ама то е истина, обаче ние трябва тая истина да я опазим, не я ли опазим? Ами, да го опазим. И не я ли опазим и отклоним ли се от тая истина и не вярваме, и не вярваме на това, което Бог е казал или Исус е казал, ние го правиме лъжец, автоматически отпадам. Ние правиме Бога лъжец, щом не вярвам и щом се разколебае. Това колебание идва, защото хората изпадат в отчаяние, поради това. Молихте Господи, ама ти не ме чу. Ами не те чу, защото питали ме да правиш това и онова. Питали ме.
Питали ме. Вие не знаете, ето, когато уповавате само на един стих, аз знам какво става. Не искам да говоря тук, но бехме преди пастир. Той е на голяма църква в София. Нали младежка църква там. И отиваме там да се молиме за един тежко болен. Искаме да питаме родителите. Родителите. Питаме родителите. Вие. Извинайте, че задавам този въпрос. Вие като родители, правихте ли содомски грехове? Правихте ли групов секс? И пастирът, няма да ми задаваш такъв въпрос. А викам и теб те питам, ти участвал ли в... Ще викна полицията да те арестува. Защо ще викаш полицията? Ето аз казвам, че не съм участвал в масов, как се казва, групов секс. А ти си участвал с това, ще викаш полицията. И сега той казва, аз вярвам, че Исус ме е спасил и съм спасен. Ти си спасен, ама ако участвам тия гносоти, отиваш към, не отиваш към небето, а отиваш към Содом и Гомор. Отиваш към Содом и Гомор. Извинайте, че ви казвам тия работа. Дойде много един известен пастир от Варна, ли беше от Бургас, не съм сигурен. И сега е много известен. Вика, аз съм се погнусил от жената и не правя секс с жената. Ми викам, жена ти ще тръгне по чужди мъже. И Исус казва, всеки, нали апостол Павел казва да всеки да си дължимото сношение с жената и мъжа и обратно. Ако жената зареже мъжа си, той ще тръгне по чужди мъже. Жената ще бъде вино. И какво да правя? Ей, тя жена му при мен. Дойдоха дома у нас. Пастир. И е много известен. И нали той вярва, че Исус е Син Божий? Нали вярва? Не само вярва, той проповядва. Той проповядва. Той проповядва. Не е само един стих. Сега, защо ти казвам? Защото сънувах сън, брат Христо, че с тебе отиваме по тази улица към стадиона отгоре по трамвая, по граф Игнатиев. И отидахме при стадион. И с тебе трябва да преминеме реката. Ама между граф Игнатиев и стадион. Няма мост. Няма мост. И ние с тебе трябва да минем оттам. И ти ми даваш една талпа, не талпа, а тя е широка, е толкова широка талпа, по която ние трябва да минем. И сега това е реката. Е, това е река. Не, не, това е река. Добре. И аз слагам тая талпа на реката. Първо я слагам на брега тук. Е така. Ама от към тебе? Не, не. Там, от друга брега тук. Обаче тук не стига. Не стига нещо. А това е канал. След това я слагам тук. Пак не стига. И пак не стига. И викам, брат Христо, взимай си талпата, няма да стане. Няма да може да видим. Няма да може да видим с един стих. Вярвам, че Исус е Син Божий. И бесовете вярват и треперят. Затова вярвайте, че Исус е Син Божий. Ама вярвайте на това, което Исус казва. И изпълнявайте Неговите заповеди. Не само да вярваме, че Исус е Син, а да изпълняваме това, което Той казва. И ако не изпълняваме това, което Той казва, или слушаме Той какво казва, говориме го, проповядваме го и не го изпълняваме, какво ще стане? Няма да ни стигне талпата и няма да може да ми. И няма да може да ми. Тогава ще изградим своя дом на пясък. И като духне вятъра, завали дъжда и дойде бурята, ще се събори нашия дом. Нашата вяра е до там. Затова не може от един-два стиха да кажем, е това, аз съм ви го казал много пъти. Пастир от провинцията, много уважаван, децата му са във вярата. Написал си е по стената такива обещания. Исусовите рани, аз съм изцелен. Исусовите рани, и си повтара, Исусовите рани, аз съм изцелен. И умря. И защо? И защото под Исусовите рани, аз съм изцелен, има още нещичко. Същия стих, ако живее духом, ако живее по плът, ще умрем. И в Исусовите рани няма да бъдеш изцелен. Разбирате ли?
Затова се проповядва по евангелските църкви половинки стихове. Само удобните неща. И оня ден пак и този... Удобните. И православния там, от Пловдивския този Иван Николов. И той проповядва човека това, което е истина, нали? А повярвалите, а праведния чрез вярата си ще бъде жив. Вярно ли? Така е. Праведния чрез вярата и говори, разви там теорията, че ние сме живи чрез вярата ни в Бога, чрез вярата в решение на Вселенски Твори, чрез вярата, чрез вяра, чрез вяра. Но това е половин стих. Другата половинка казва, ако се отклони праведния, не грешни, праведния, ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него и той се отклонява за погибел. Его, той е праведен, се отклонява за погибел. И той говори, и евангелските пастири цитират този стих, и аз ги слушам, и само половинката. Правение чрез вярата си ще бъде жив. Първо трябва да е правен. Второ чрез вярата. Ама ако се отклони, ако се отклони, отива в погибел. Абе, проповядвайте цялото слово, бе. Защо само половинки? Затова, брат Христо, и този стих е една половинка. Така че трябва не само да слушаме, не само да вярваме, а и да изпълняваме това, което казва Господ Исус Христос. И тогава вече няма да имаме проблем. Така, и третото е, имам здравословен проблем. Господ да покаже милост. Слава да бъде, не ми доди Господи, благодариме ти за Словото, благодариме ти за това послание на апостол Йоан, че ни напомня, че трябва да бъдем в любовта, в светлината, да ходим в светлината, да си пазим от омразата. Защото който мрази брат си, ходи в тъмнина, моли ми те Господи, дявола, какви ли работи не върши, за да ни научи да мрази, за да ни научи да отпърляме тия, за които ти си умрял. Помогни ни. Духът на истината, духът на любовта, Божия дух да бъде с нас и в нас. Моли ми те Господи, помилуй ни, ние сме човеци, всеки ден съгрешаваме. С думи, с мисли, с дела, с поведение. Молим те да ни простиш, Господи, и да ни помилваш. Каквото сме ти съгрешили от малки деца до тоя миг, прости греховете. Почисти ни от всяка неправа. Помилвай ни, Господи. Слава да бъде на името ти. Ето аз вярвам, че това откровение на ради е от тебе. И аз прощавам на всички човеци, които ще ме хулят, които са ме хулили, които ме хулят и които ще ме хулят. Моля те и ти да им простиш. Не искам човеци да страдат заради това, че са ме хулили. Моля те да благословиш Ради, да благословиш стара Иванка, да я освободиш от болките в очите, в стомаха и Таню да си намери другарка, Господи, и да си създаде едно хубаво християнско семейство. Амин. Молиме те за ангел Господи, молиме те за Анелия Господи, да си намери подходяща работа, която да бъде според силите. Ти знаеш абсолютно всички свободни работни места в този град. Моля те да я насочиш точно там, където трябва. Благослови и Цветелина, благослови и баща им, и майка им. Моля те да ги пазиш, да им помагаш, да ги ръководиш, да стоят близко до тебе, да изпълняват Божието Слово. И така като го изпълняват, да бъдат от мъдрите домостроители. Нека да бъде всеки един от нас. Господи, дай ни, предупреждавай ни, изобличавай ни, насърчавай ни. Не само да говориме, не само да четеме, не само да се препираме, но и изобщо да не се препираме, а да тичаме да изпълняваме Твоите заповеди. Амин. Смили се над Андрей,
който е опериран от рак на дебелото черво, това момче посещава 50-та църква, за тебе няма значение, моля ти да го докоснеш. Ето чувам за Вили, че е... изследванията са добри, 17 годишен младеж, болен от левкемия. Моля ти сега със защита да го опазиш, да опазиш вярата му, докарай Майкъл до разумяване и спасение на душата му. Мило за Антонина и Атанас от Варна, подари им рожба. Господи, ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв, благослови ги с чадо. Благослови Габриела, Господи. Ето нейният брат вика към Тебе. Ние се присъединяваме. 19 годишно момиче. Вразуми я, Господи. Отклонява се от пътя на живота. Върни я, Господи, при себе си. Също Те молиме и за братовчетката на брат Иван. Виолета. Останала е кръгло сираче. Продава къща, продава апартаменти. Господи, тръгнала е по лош път. Виолета да се свести и да се опомни. Господи, смили се над нея. Милост за Бойка, освободи от демоничните нападения. Милост и за Бойка Колева, изцери във ръците, изцери тялото й. Милост за Таню на Ради, помогни му да си намери съпруга. Помогни и на Ради, Господи. И ето той се възмущава, че лъже пророци говорят, пастирите си мълчат. Не можем да спрем лъже учители, лъже пророци да говорят, но можем да не им вярваме. Милост за сестра Иванка, подари и спокоен сън, и цари очите и стомаха й. Милост за Русянка и цари черния дроб. Господи, смири си за нея, освободи от стреса, който е получила при боледуването на нейния съпруг Стоил. Моля те и за сестра и Русанка, и цария, и цария и брат Станко, болен е, с пръстите на краката го болят, и цари го. Милост за Недялко, Господи, от Италия, и цари и освободи него и дъщеря му от този протеин С и направи така. Господи, че техните тела да произвеждат този протеин, не знаеме къде, как се произвежда. Но ти си направил така човека, че да произвежда всякакви видове протеини, които са необходими за здравето и за растежа на човека. Молим ти за Самуил, ученик, болен е от екзема. Има екзема на гърба, която майката се чуди как тя се позатрие за известно време, отново се появява. Отново се появява и алергията. Молим ти за Самуил, този ученик да бъде освободен от наследствена обременено. Смири си за Иванина, която е с рак и с разсейки, 26 годишна от Калипетрово, Силистренско. Господи, смири си за тая душа, тя е в много тежко състояние. Дали си мирен договор, но тя не може вече да чете. Разуми там родините да й четат точка по точка и тя да се отрича, за да бъде освободена от наследствена обремененост и да бъде върната в живота. И цария и помилвая. Господи, ние ти благодариме за Ваня, която вярваме, че ти и царина боли на ливада, защото усетихме страхотно присъствие и помазание и силата на Святия Дух върху нея. И тя отиде във Варна и направиха изследване, черния дрог беше чист. Сега отново е пожълтяла, може би жлъчката или нещо друго. Моля те, опази я, да не би да отиде там и да я сложат на химиотерапия, защото дявола се старае да я ликвидира. Моля те, Господи, да я помилваш, да й придадеш вяра, да благословиш и лекаря, който ще я преглежда. Да установят точната диагноза. Да, моля те да й цариш съвършено и тя да прослави името ти в голямо събрание. Молим те за Атанас. Има възел на гласните струни и не може да говори от Горна Оряховица. Стопи този възел и унищожи го. Молим те и за Атанас от Кюстенил.
Господи, той е в окаяно състояние, този човек, помилвай го, смири се за него. Той е бил твой работник, сега не вижда, отвори очите му, ако има диабет, нормализирай захарта, кръвната захар. Смири се за Даниел, Господи, има болки в корема и в гърба, който също от Горна Оряховица. Милост, Господи, за сестра Елия и цари щитовидната жлеза. Моля те за Теодор и цари, Господи, също носоглътката, ако има вирусни, грипни вируси в Теодор, да бъдат унищожени с огъна и силата и действието на Святия Дух. Молим те за брат Васил, премахни главоболието, освободи го, Господи. Смири се, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И посети ни с Твоя дух и с Твоята сила и изпълни ни с присъствието си и затопли ни и изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. Молим Ти, Душе Святи, слезни сега върху това събрание. Ела с силата си и изпълни ни с присъствието си. Молим Ти, Исусе, прости ни каквото сме съгрешавали. Отче Святи, погледи на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син и помилвай ни и благослови ни със здраве и живот. Слава да бъде името Ти! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Милост за нашите сродници, за нашите приятели, за нашите неприятели, за нашите съседи, привличай към себе си. Молим Те за България, Господи, упази България. От катастрофални земетресения виждаме какво става в Турция. Да не бъде това в България. Упази нашите сънародници по целия свят, където и да са. Пази ги, помагай ми, тия, които са в Китай, да се завърнат живи и здрави в България. Молим Те, Господи, за Антуанет, за брат му. Молим Те за Красимира, молим Те за сестра Розалия в техния дом е аз. Смили се на това момиче, Господи Кристина. Развържи от тия песове, които я разиграват, я мъчат. Милост за Лора и Емилия. Милост, Господи, за сестра Ваня. Нещо не годува там, че некои имали ключове от салона. Моля те, Ти я докосни и помогни. Господи, защото и научини нас какво да правиме в този салон, да не се разболеят хората, да не мръзнат там. Дай ни, Господи, мъдрост, как да постъпваме. Смири се за нас, моля те, не знам защо, Господи, но ми спря молитвата за Павел Игнатов. Сега те моля, ако го грози опасност, защити го, опази го, също и брат му. Господи, помилвай ги. Сине Давидов, благослови свещеници, пастири, учители, професори, доктори. Господи, благослови страната ни и народа ни. Мини сега от Тебето на главите ни до петите ни и цари всяка болест и всяка нем. Изцирявай и премахвай главоболие. Изцирявай, Господи, синузити. Изцирявай трахеи, изцирявай, Господи, бели дробове, черни дробове, изцирявай жлъчки, изцирявай, Господи, генетали, изцирявай бъбреци, премахвай камъни, песъци от бъбреците, стопявай мастити, стопявай туморни образования, стопявай ракови образования, стопявай и унищожавай ги, стопявай кости и стави, изцирявай колити, гастрити, изцирявай язви, изцирявай генетали, слава да бъде името Ти, алилуя, изцирявай кожни заболявания. Молим Те, стопи, унищожи и премахни тази екзема от Самуил, той да бъде изцерен за слава Божия. Аз съм свидетел в Света София и цари един човек от екзема в краката. Господи, нека и Самуил да бъде изцерен. Смили се за нас, Господи на силите. Смили се и помилвай ни. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш,
който си на небесата, да се сяди Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наша същни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни повеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и верасна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи удясно от Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, отново те молим за Мирослав и за Красимир и за всички останали, които през миналата година ги изцари от рак. Моля те да ги опази съвършено, да бъдат съвършено здрави, крепени. Премахни в Красимир температурата да бъде изцарена. И Ваня, и всички останали. Господи, защити ги, опази ги и изцарението им да е трайно и съвършено. Амин. Русянка и другата и сестрата пак се сръдват. Дете сестри, които са спомнали. Да, Русянка и Русанка. Видях едно кубе на православна църква с православния пръс. Да, какво на православна църква? Да, той е бил свещеник в Америка. Нали, върва се тук и се разболял. Това беше Паркинсон. Много тежко, 3 месеца се е мъчил и тя е получила стрес от това, което е гледал как. За съжаление. Панчо, кой беше му казал да отиде, да го види, той казал така. Той се е оставил вече като миро, да не се остава, да не кажем. Ще се оставите. Когато се в такова състояние, минавате през тая мрача. Няма да обрано, ще живее и ще прослави името Господне. Амин. Амин. Кажи го, изповядай го, не? О, Господи, аз сега трябва да умирам. За Атанас, този от Кюстендил ли е пастирът? Да не го изповядам. Ама Атанасов си един е от Кюстендил. Ако е той от Кюстендил пастирът, за него миналия път видях една резачка, така стои незапалена. Сега не виждам тази резачка запалила и срещу едно дърво. И реже. Не, не реже. Готово е да го отреже. Дърво. Ей, трябва да отреже нещо. Той трябва да отреже. Дървото
така за мен е символ на материални неща, които той трябва да ги отръжи от себе. Защото той е подарил къщата си на църквата, но все още сигурно, като нещо е подарено, трябва да знае, че не е твое. Не е твое, край. А не аз подарих един коси на църквата. Да си мисли, че тя още си е негова къща. Не е негова. Щом е дадена в църквата, дадено е в църквата, то не е твое. Ако искаш да го вземеш, поред закона трябва да платиш една пета от цената. Ако си подарил една къща и искаш да си я върнеш, трябва да платиш, цената на къщата, плюс още една пета и тогава ще си я върнеш. И затова, вероятно, той това го дразни. Може би ето подари къща на църквата, а те не ме гледат, те не се интересуват от мен. Ама няма какво да очакваш от хората. Няма какво да очакваш. Сега, ние проповядваме. Не дейте да се, докато сте живи, да преписвате къщата на това или нова. Тото после става опасно. Ние сме свидетели. Сестра Стоянка, двама синове, преписа апартамента на единия си. Той се ожени и снаката дойде и изгони. И тя отиде при другия си. И другия си вика, ти преписа апартамента на брат ми, а сега дойде при мен. Е, майка ми, майка си ми, ще те гледам. Остани тук. И аз останах. Ама се чувствам като на търни. Дали чувствам се, че съм направил престъпление. Дали. Той е по-малкият, е по-важен, по-големия е нея. И то ти е синьорите. Тото за нея са важни дали материалните. Свидетели сме на много такива трагедии, дето си преписват и после пищат. И сега му го изгони. Свидетели са. Дали, на такива хора имаш тук на една сестра беше, сина я беше изгонил, тук на Орлов Мондри беше, в апартамента приписа и той е изгонил. И тя се чуди на квартири, ходи и пишти. Така че има Слово Божие, пазете го и изпълняваме. Когато призиваше дела души свети върху нас, един път, нали, и два пъти, и втори път се моли за изцелението и на двата пъти чувствам присъствие топ и тъпки в мен. Да, добре, това е Боже. И упази България. И ми се припомни, когато казах упази България от земетресение. И ми се припомни, че имам откровение от преди 4, 5, 6, 7 години, което сега няма да го казвам цялото, но то се състои така. Молете се за покаяние на български народ, за освобождение България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните от грабители и всички други нечестиви човеци. Като се молиме, се обърнат от 1 Тимотея, 2 глава, молят се за всички човеци, това, което го правиме, за цели, които са в Христа и управниците, да ги вразумява Господ, за да мислят и за сиромасите. Да ги прави по-милостив. За Танио, за съпруга, че виждам една жена с облечена бяла риза и с бяла кърпа на главата. Скоро стане очи и мусърпор. За Антонина и Атанас, които искат да имат дете, ако искрено повярват, ще имат. Аз миналия път видях едно смеещо се детенце в люлка се люлееше. Дай Боже да дойде. За Иванина, която е болна от рак, имам интересно видение. Трактор, селско-стопански трактор стои. Трактор? Да, с гуми, така, тия, които са отзад големи, отпред малки гуми. Тя може да е била тракториска, да. Не, ама не, тя е 26 годишна. За Теодор, пак ми се припомня това, което един път чух. Както беше подарен, така ще бъде и царен. Благослови България, благослови ни със здраве. И виждам едно цъфнало цвете в хращче така. За Христина виждам едно средно голямо куче, седи, не лае, просто седи и гледа. Стои по-скоро на четири крака и гледа. За изцеление на различни болести.
За пръв път чувам тия думи. Потърсете причините за болестите. Всяка болест си има определена причина. Който страда от някаква болест, да потърси защо. Защо се е разболял? Защо се е разболял? Дали е бил непослушен или нещо друго. За Красимир. Изповед, молитва и пост. Ако е възможно да го направи. Защото ако има висока температура, това е някакъв възпалителен процес, който така или иначе трябва да бъде потушен. А най-доброто лекарство е молитва и пост. Поне за мен. Ето, тук има и други колеги, които ще потвърдат. За да има температура, трябва да може и обмица да е. Да. Не е задължително, ако има температура, да е възпалителен процес. Не знам, но... Тъщата на Свети Папа. Възможно е, казвам, възможно е. Възможно е, да, възможно е. Човек да растине, студино, студено и мръзне. Тогава, какво трябва да се прави, има едно основно правило. Ако човека му е студено, трябва да се затопли. Ако има температура, трябва да се охлади. Значи, ако има 39 градуса температура, той трябва да се охлади. Това е принципът там на природа лечение. За съжаление, хората, когато имат температура, запалят печките, почват да се греят, пият горещи чалове и то става още по-добре. Почват да се изпотяват и Бог си е намерил механизма. Той си има механизма. Изпотява се човек и така се разхожда тялото, като се прегрее. Ето имаше някакъв природолечител, руснак там, и тук бяха отишли да се лекуват при него и той с температура, такива, той ги накара да се съблечат. И жаби, попълници, една копа студена вода. Не. И сипали по една копа студена вода и вика, ние я забрехме. И ги скарал там в една барака и ги излекувал на бързо. А той вика, се съблече гол и се върли в една проспас, преспас снег. И той, че е кален, нали? Значи, Господ е измислил механизма, че в условията на по-висока температура имунната система работи по-различно, по-добре. Ние сега ще сваляме температурата. Всичките медикаменти са основно за сваляне на температурата и медицинските специалисти си признават, че всъщност те наричат го лечение, но това не е лечение, защото действат върху симптомите, т.е. външните проявления на заболяването. А възпалението, за което говори, не се лекува. Значи, когато има, Господ е дал високата температура, единствено страшно е тя да ни отиде в много високи граници, където е вече опасно за живота. А то е опасно за живота от температури над 41 градуса, където почва да се коагулират белтъците и почва да пострадат различни мозък, нервни тъкани и така нататък. А високата температура, тя е неприятна и поради това фармацевтичните фирми действат за това да стане по-комфортно на човека, а не да се излекува. За тях е удобно да вървят, да върви търговията, да вървят лекарствата, а истината е друга, че Господ е измислил най-доброто. Организма се справя с заболяването, но има някои неприятни усещания, некомфортни. Така че ние да не си мислим, че сега като е качена температурата, че дай трябва да я свалим. А то си има причина, що е качена. Това му обясних и на брат Иван, преди малко си говорихме. Температурата се контролира, но не се сваля, защото температурата е дадена да убие микроорганизмите, вредните. Както и кашлицата и хремата не бива да се потискат, защото това е очистване на организма от секрети, отрови и всякакви други неща. Трябва да се остави организма да се изчисти. С кашлицата и хремата това е изчистването.
Така че не ги потискайте, оставете ги, изкашляйте си, има няколко дена. Неприятно е кашлянето и хремата, обаче така се изчиства тялото. И хремата казва народа, ако е леко, на 3 дни. Ако не е леко, за 2 дни. Господ да ви благослови. Хайде да привършваме, че хората ще изпуснат превод. Той има. Чакайте, има нещо. Брат, който има превози да не... Ела тук, брат. И една благодарност имам аз. Да. За тези хора, дето искат дете. От Варна ли бех? От Варна. Антонина и от София има едно семейство. Също. Виждам, една птица лети бяла така. Бяла и вече наближава. Наближава и виждам, брат Петър, че това е като някаква сова. Сова не е гъл. Да. Сова е бяла сова. Те такива са тия северните, полярните сова. Това е за тия хора, дето искат дете, не знам сега. Совата... Дето искат дете. За тех е тая сова. Бяла сова. Не е добро. Не е добро, и аз така. Граблива, граблива птица. Граблива. Граблива птица, да. За човека с главоборето, за брат... Бореше го главата. Брат Васил. За брат Васил. Един човек... Горе-долу прилича на него. Не мога да кажа, че е той. Взел два чука и бие върху една наковалня. Тя голяма наковалня и бие аз един, аз други. Бой, бой. За главоболието. Шум. Тормози ли те шума? А работил ли си на шума? А тъй като знаят, той ме назначува в училище там, на дружба при нас. И един охрана работил и той е в Кремиковци, каквото и аз. И вика, такива децибали в Кремиковци не е имало както в това училище. Ама то са писъци, ама то е... Сега оттам ти е дошло, моли ти сега, Господи, ти си мощен да... Аз също съм работил в производителен участък, Христо Смирнин и правихме служи за асуанския язовир, който е язовир на реката Нил. Плът, трес, това ми се чуга, там, ламарите, това, главата ни стане на решетни. И оттам малко слуха ми е намалял. Така че, ето, има и професионално някой път отклонение, заболяване и какво да правим? Милост Господи и цели. Амин. Имаш още едно, но го забравих, съжалявам. Добре. Една благодарност. Една благодарност, някой иска да каже. Брата и сестри, благодаря на Господ, че между другото почина той човек с панкреас, с болния панкреас Методи. От Сливен, да. И ходих на погребение, пътувах нататък, той е 300 км. Някъде към края на пътуването ми беше трудно много, умора така. Но навръщане беше още по-трудно, защото там и разни неща се случиха и там, пътя беше труден, но Господ ме опази безпрепятствено да се пробера, благодаря, защото наистина от много време съм шофьор, но рядко ми се случват такива дълги интервали, пътувам с голямо затруднение и с умора, много тежко. Така, да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, за домовете ни, за чадата ви, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи, Господ.